krásne triko. Tvrdé navy. Do toho nadávame, čo to ešte idú na Texas Mets. Prekrásna tá kompozícia, kviatu nie podlatku. Lučano Pavarotti, James Brown. Od koncerta Pavarotti, priateli. Много жествено. Тя обича да експериментира. Това е страшно добро нейно качество, че винаги се опитва да бъде с нещо новатор. Съчетание. Да, успя да малко колебание изпита, успя да пропусна един елемент.